тигър са, бил много дебел нашия, всекви диети провал, ама нема отслабване и нема. И сега по едно време чете една обява във вестника, отслабнете с по 5 кг на ден. И сега наши се такъв се надъхал, какво да прави, последна надежда, звъни такъв. И сега тия му викат спокойно господине, утре ще дойдеме на адрес, почва отслабването, нема ядове. Наши такъв погледнал така, ама вика сега какво такова. И сега на другия ден се звъни на вратата и гледа една мацка с една табела, на табелата пише ако ме хванеш, твоя съм. Нашия като я подкарал да я гони, едно лудо гонене 1 час, накрая като я фанал, бам обърнал и хастара и верно на края на деня отслабнал с 5 кила. На другия ден звъни и вика искам да отслабна с 10 кг. Сигурен ли сте? Сигурен съм. Идва тая, пак с една табела, на табелата пише ако ме хванеш, твоя съм. И нашия подкарал едно гонене, фанал я, изтърбушил я хубаво, бам 10 кг. Обаче сега след 2-3 дена звъни такъв и вика искам да отслабнем с 20 кг. И тия му викат, бе сигурен ли сте господин? Он не вика, бе сигурен съм. И сега звъни си такъв на другия ден на вратата, отваря един черен афроамериканец с една голема табела, ако те хвана, мой си.